Добър вечер, еленчани! Добър вечер, гости на нашият прекрасен малък град. Ще имаме възможността да обезпокоим нашето спокойствие благодарение на една група ентусиазирани млади хора, която тази вечер ще проведат или всъщност ще направят един рок-концерт. И тяхната благотворителна кауза е в помощ на една жена, която е от село Каменари, Галина Кънчева се казва. Тази вечер ще имате възможността да се насладите на музиката и на песните на Велизар Тодоров, Наско Шалаверов, Еми Иванова, която не виждам къде е, ето я там, Йоана Великова, Ади и Калина Сърбезови. Както обичаме да казваме, никое дарение не е малко, важното е да не оставам безучастни. Освен, че ви пожелаваме приятно и много така игриво настроение, ето там е поставена една кутия за дарения и моля, който има така желанието и възможността, нека да се включи в каузата на тези млади хора. А сега време е за партии. Добър вечер и от нас. Малко съм силен. Надявам се наистина да успеем да помогнем за добрата кауза. Започваме с едно парче от новия ни албум. Thank you.
Следващата песен, която ще ви изпълним, е на група Сигнал. Сега на сцената ще излезе нашата приятелка Еми Иванова, която ще ви изпълни един кавър на групата White Stripes. Парчето се казва Jolene. Аплодисменти за нея.